Много се вълнувам. Нека да разопаковаме пратката от Angel Baby. Това е пролетно есенно чувалче за сън, за бебка с крачета. Погледнете. Колко хубаво са го паковали хората. Вълнувам се. Всеки детайл е изпипан. Поръчах в същия десен с горски животни. Връзва се с обиколник. Прави добро, защото тези чувалчета са с кауза. Те се даряват на неонатологията на болниците. Изработено е. Вижте детайла, хора. Ето го чувалчето и в целия му блясък. Погледнете качеството на детайлите. Това е един ток. Всеки шеф. И се връзва идеално с обиколниците ни.